пръст може да е по-добре, но не това не става. Времето за работа инспекция и не могат да направят промени. Сирената изсвири, времето ви приключи. Набързо, как мина теста, Райан? Чудесно. Доволен ли си? Добре, изглеждаш. Доста добре, имайки предвид, че изгубихте първия половин ден. Впечатлен съм. Браво. Добра работа. Двата топ отбора на Детройт изпращат танковете си за бой и става ясно, че са завършили най-сложната задача на превара до сега. Водочопърът изпраща техния танк Bishop Designs and Big G Customs, която е страхотна. Alternative Automotive Technologies довършват танка си в собствения гараж. Идва финалът за Детройт на автона превара. Както знаете, днес е битката за Детройт. Едните участници са Alternative Automotive Technologies. Елате, момчета, по-бързо! Сега ще покажем съперниците ви. Водочопър, заповядайте. Как беше проектът, Ерик? Страхотен, фантастичен. Момчета, имахте 4 дни да превърнете пикапите си в верижни машини. Сега ще ги тестваме. Ще бъдете и представяне. Добрият външен вид ще ви донесе 10 точки, представянето 30. Тестът за представяне се състои от 2 кръга. Обръщане на място, което ще донесе 10 точки на по-бързи отбор, а на втория процент от тях. След това имаме трасе с препятствия, което носи 20 точки на по-бързи отбор, а втория получава част от тях. За да оцени визуалния дизайн сме поканили уникалния чип-чип. Добре, момчета, покажете какво имате. Добре. Ето как водочопърът са превратили техния доч с двойно предаване с машина с изцяло верижно задвижване. Монтирали са нова програма към съществуващото шаси. Добавили са оси и колела, които да поддържат веригите. Отворили са диференциала, за да може да спират колелата независимо. И са монтирали лостове и рък на газ за управлението, спирачките и подаването на газ. Това е чудовище от града на колите, достойно за автона превара.